Гледали клипа Доката как ги взима тия? Миналата година. С 40. Преди състезанието викам, Дока джипа е мой, викам, не бой се, ще издържи. Всичкото е наред, викам, само сърце да имаш да не спираш. И само отгоре от завоя. Уау! Тук. Като финишира и тук 30 човека отидат и наляха под джипа да гледат кой има. Да. Назъм е там горе, вика, този път, вика, ти гръмнаха амортисьорите. Викам, дай, облоз да събирам. И аз тогава, защото бях мамурлия, викам, няма снимам. Другите ти казвам, човек искат да се обръщат направи тук, като минават. Бавничко минават, той накрая се окаже, че съм снимал само Доката. И нямам друг видеоклип да се поставя. Стигленото и трасе. Не, той ще кара толкова бавно, а той да го напрече сигурно. Той направо се влачи. Точка много близо ни е обуча, някой да ни изтърви управлението по тия дупки. Пак трябваше да взема дългия. Добре, да парчуя.